Здравейте и добре дошли в новия епизод на Епицентър НАК. Както разбрахте, днес отново ще го посветим на изпращането. Макар и месец по-късно, енергията от това събитие все още се усеща. Тя се усещаше по време на репетициите, когато зрелостниците хитро дебнеха да разберат как ще бъдат изпратени. Днес, може би, все още има 12-класници, които се чудят как се зароди тази идея, а ние се допитахме до самите актьори, след това и до техния ръководител Стефка Костадинова, за да проследим всичката пъстрота на събитието от самото начало. Нека чуем! Здравейте! Днес съм с Ивелина Петкова, Денислав от 11-я. Дария Христова от 11 Д клас. Ана Агалова от 11 Д. Как дойде идеята за представлението? Честно да кажа, не знам как дойде идеята за представлението, но предполагам, че искахме да оставим един мил и скъп спомен за бъдещите абитуриенти. Искахме да ги изпратим по начин, който ще запомнят малко или много. Пак го обърках. Идеята за представлението дойде и преди около 2 месеца, когато се бяхме събрали една голяма група хора в стаята на 11 клас и обсъждахме много различни теми, които да бъдат в основата на цялото изпращане, но стигахме до най-доброто в крайна сметка. Ако трябва да бъда честен, не знам как дойде идеята за представлението, просто участвам в крайния продукт. Идеята за представлението, окончателната идея, бих казала, че дойде трудно, тъй като имахме доста идеи, доста разногласия по въпроса. Но в крайна сметка, стигнахме до консенсус и самата идея си дойде доста естествено, като едно обобщение на всички тези идеи, които имахме, защото те наистина бяха много. Оказахме се много плодовити, в творческия смисъл на думата. И да, именно и затова имаме толкова много герои в толкова много сюжети. Сме ги обединили. И това е. Но като цяло просто се старахме да създадем нещо символично, което да резонира с този момент от живота на 12-класниците. А срещнахте ли трудности по време на репетициите? Трудности не бих казала. Както казах, имахме доста разногласия за самата идея на представлението, но като цяло мисля, че всички много отговорно се отнасят към задачата, така че не бих казала, че има някакви трудности. След като са с мен, моите приятели не срещат никакви трудности, единствено в комуникацията ни с класната, ама и там се оправихме. Трудности не бих казала, по-скоро организационни с това, от кой час можем да излезем. Учителите бяха много разбиращи, благодарим. И като цяло екипът ни е много задружен, много отговорен и мотивиран, затова работата ни беше бързо свършена. За сега по време на репетициите не сме срещали трудности, най-вече готини емоции и прекрасна енергия от всеки един от участниците, най-вече от Денката. Какво очаквате за вашето изпращане следващата година? За нашето изпращане следващата година, разбира се, имам високи очаквания и се надявам да бъдем пример за следващия набор 2009. Нищо. Не очаквам нищо, защото не смятам, че трябва да подхождаш с някакви очаквания към такъв тип събитие като цяло. Все пак то се е строго индивидуално за всеки един випуск. Единствено, надявам се, да ни донесе някаква емоция, да пробуди нещо у нас и да ни накара да го запомним като един много хубав момент. Край! Очаквам да усетим по-силно значението на този момент, защото тогава ние ще бъдем на мястото на абитуриентите. И силно се надявам този момент да бъде много емоционален, много значим за нас и да остави скъп спомен. Очаквам нашето изпращане тази година да е най-перфектното и колкото и да не ми се иска следващите години, няма даже да могат да ни стъпят на малкия пръст, тъй че съм сигурен, че няма да е толкова добро. А кой беше най-забавният момент от репетициите? Всички моменти, щом с мен са много забавни, ама предполагам, че предстоят още по-забавни, защото до сега само стоим и са хилим като откачени. Мисля, че всеки един момент от репетициите е доста забавен.
тъй като ние постоянно се смееме, постоянно има някакви странични включвания, имаме много шеги, една от които може би за сега най-колоритната е Мило дете и така. Всеки един момент от нашите репетиции има своя чар, но предполагам, че най-забавният момент беше когато определяхме номинациите за 12-ти клас. Всички имахме много вътрешни и скрити шеги сред нашия екип, които само ние разбирахме. Беше наистина много забавно. В момента все още ни продължаваме. Но може би момента, в който най-много съм се смяла, е когато за първи път погледнах сценария и видях, че трябва да приключа с оргазъм. При което питам госпожа Стефка Костадинова. Нали, ясно ми е, че това е душевен оргазъм, но как точно трябва да го изиграя? При което отговора беше: не, вие вече не сте малки. Хей, какво ти има? Самотен съм, защото нашите много работят. Извинявай, не те попитах как се казваш. Иван. Иване, самотата не се лекува с шум, а с хора, които те обичат истински. Сега, с тези петици, какъв Харвард ще ни вкарват? Не знам. Здравейте, момичета! Какво ви има? Майка! И двете имаме петиции, а не знаем как ще влизам в Харвард, а нашите родители са много строги и ще бъдем наказани. Знам, че звучи малко налудничево, но мисля, че мога да ви помогна. Да. Хей, не се разстройвайте. Оценките винаги могат да бъдат поправени, а прошката е висша форма на любов. Ти що го направи, човек? Какво? Ти си човека, който ме предаде. Сега каза да ти имам доверие. Знаеш какво? Аз никога не съм ти имала доверие. А ти знаеш ли какво? Нашето приятелство беше до тук. Хей, дочух какво се случи. Според мен трябва да я догониш. Не позволявай на малките неща да разрушават нещо голямо и нещо, което се заслужава. Хайде, давай! Криси! Чакай! Може би не бях права. Извинявай! Ако не намерим път, ще се направим. Добър ден, днес сме тук с Стефка Костадинова, добър ден. Преподавател по български език и литература, от години в гимназията. По-настоящем класен ръководител на 11-я клас, с водена от огромното желание хуманитарното срещане на човека с човек да бъде кауза, мисия, вдъхновение,
Много трудно виц, още по-трудно формула, но човекът, който тази година, да уточня, учебната 2025-26, работи с випуска на 11 клас, за да направи изпращането на випуск 2026. Как се почувствахте, когато разбрахте, че организирането на това грандиозно събитие е предадено на вас? Сега аз трябва да се призная, че не за първи път организирам изпращане. И всъщност изключително отговорно и осъзнато влизам в тези обувки. Смятам, че това е една от най-живите, най-пъстрите, най-важните традиции в Априловска гимназия. Учителя по литература на випуска, който е 11 клас, да поеме отговорността, да провокира така питомците си, че те да създадат един спектакъл, който да бъде важен за хората, които завършват, защото ще им даде причините, ще им даде поводите за радост, ще им даде очакванията да тръгнат в нещо ново и различно, но и ще им даде усещането, че завършва много важен етап от гимназията им. И това е за тях. Но за мен лично, като учител на 11-класниците, е много важно това изпращане да бъде събитието, което на 11 клас отваря пътя към зрелостта. Защото след изпращането те вече са най-големите ученици в гимназията. Защото изпращането е повода випуска да се събере хората, които имат артистични заложби, творчески намерения, креативни, странни, екстравагантни мисли и очаквания да се заредат на сцената. Тоест, на мен това събитие ми носи даскалското удоволствие да работя с хората от випуска като с партньори и да ги изведа в един нов образ. Най-накрая да си повярват, че могат да излезат иззад чина и да влезат в обувките на другия. Като сценаристи, като актьори. Дори в нелеката задача да изимитират някои от колегите с цялото усещане за респект, но и с дързостта на младия човек. Ние привикналите да си учителстваме, понякога много съзнателно дистанцираме от себе си. Така че за мен изпращането е един сюжет на еуфория. Невероятно. Защото се мислят думите, които ще бъдат изречени, защото се извеждат хора, които трябва да застанат на сцената с целия си бой, с красивите си тела, с невероятните си гласове, с способността си да извикват емоции. Защото извеждам хора, които се оказват, че владеят мултимедията до висоти, към които аз гледам много отдолу. Защото изведнъж се оказва, че можем да открием широтата, в която Априловска гимназия вписва живеенето на всеки един от учениците си, защото влизаме в партньорство с драматичен театър Рачо Стоянов и имаме костюми, защото влизаме в партньорство с други институции, сега просто ми излязоха от ума. И изведнъж виждаш как действително можеш да се опреш на рамене, които да те измъкнат много по-високо, отколкото си пребивала до сега. Какво беше настроението по време на репетиции? Репетициите са най-динамичното време, през което минаваме през всички възможни емоции, които може да си представите. Моята практика е свързана с един личен кастинг подбор. Ще издам тайната. Обичам да работя с много хора на сцена, което изисква концентрация, която не винаги ми е по моя личен мащаб. Но въпреки това аз продължавам да упорствам в тази посока, така че първият етап е свързан с това да убедя хората от класове, с които работя, от тези, с които не работя, но са от випуска на 11 клас, че трябва да съучастват в това събитие. Че съм видяла в тях героите, които на сцената трябва да бъдат задвижени.
След това започва едно дълго и продължително четене на маса, когато те трябва да приемат текста и да се дадем сметка, че този текст, освен думи, трябва да бъде и действие. И сега сме в най-забавната част, в която вече едни 40 човеци си имат, освен обичайно ученическите сюжети, в които се разменят някакви реплики за техни си събития, и възможност да разменят реплики през сценария и закачки. И разбира се, за мен е много важно те не просто да чуят това, което аз изисквам от тях като поведение на сцената, а да се участват в измисленето на начина, по който героят Дон Кихот ще влезе, ще каже, ще замълчи, пък ще се скара после на Санчо или ще го напътства как да губернаторства. Повярвайте ми, изключително интересни и неочаквани за мен решения идват от младия човек, който влиза в ангажимента да измисли ролята си. Сега сме в най-прекрасния момент от репетициите, когато се наслаждаваме, текстовете се знаят, общо взето е ясно кой откъде какво прави, наясно сме и с това кой къде държи ръцете си, най-трудната задача. Ще влезем обаче в най-тежкия за мен период, когато ще трябва да ги събирам към това да бъдат изключително концентрирани, да изпълнят основните ми изисквания, а именно да говорят отчетливо и високо, да не бързат, защото сцената винаги иска едно ускорение, когато застанеш на нея. В момента съм в фазата, в която съм изключително доволна и щастлива от начина, по който репетирам. Предстои трудното обаче. Може ли да ни разкажете малко за сюжета за изпращането на Випо за 2026? Като всяка постмодерна творба, и изпращането ни ще бъде доста трудно за улавяне в прост разказ, но, или в лесен разказ по-скоро. Все пак, иска ни се по логиката на уработното движение да завъртим онези 5 години, които са вече зад гърба на зрелостниците ни наобратно. И ще ги върнем отново в 8-ми клас, когато подобно на Хари Потър ще трябва да случат две важни неща. Ще трябва да изберат да тръгнат не по онзи коловоз, по който тръгват всички магали, а да тръгнат по коловоза, който само магиосническото очертава пред теб. Ще трябва да се доверят на първия си ментор и да намерят в себе си волята, желанието, упорството да приемат думите на учителя и да го търсят като партньор. След това, разбира се, 9-тия клас ще бъде за тях срещата с вятърните мелници, заставането пред великани. И тук има една много интересна изненада, която няма да споделя. Освен великанското обаче, срещу тях ще трябва да застане и нелеката задача в един момент те самите да бъдат губернатори на своя свят. Ще ги напътстват Дон Кихот и, както става ясно, Санчо Панса. За да стигнат до 10-тия си клас, в който вече ще се наясно, че рационалното трябва да бъде територията, в която ще се заявяват, и Шерлок Холмс и доктор Уотсън ще разгадават пътищата, траекториите, ще споделят алгоритми. И с това първият гимназиален етап успешно ще бъде завъртян в спиралата на времето. Но идва 11-тия клас. И времето, в което отново се връщам към една човешкост, към едно усещане и за получаване и за загуба. Ахил вече е изгубил най-близкия си приятел. Каляваме се в тези времена и в тези битки и сюжети, на които няма как да не отдадем дължимото. Но това е времето, в което той ще получи новия си щит. И нашите големи хора ще трябва сами за себе си да пожелаят какви изображения ще сложат пред това, което може би ще плаши враговете им, или което може би ще привлича погледите на онези, с които ще трябва да се сприятеляват. Ще трябва да бъдат съмишленици. И на финала ще бъдат въвлечени в една история, която ще ги срещне с вечно търсещия доктор Фауст и духът на отрицанието, което се
вместо зло постига добро. Мефистофел. Но по-любопитното е това, че ще си има двама водачи. Защото където и да бродиш, трябва да възложиш на нещо в себе си. На нещо в света, да бъде силата, която чертае траекторията на пътищата ти. И нашите зрелостници ще имат привилегията, може би и удобството, да бъдат водени от Ерос. И вечният ни стремеж да се сливаме, да се съединяваме, да бъдем единство. И Афродита. И убедеността ни, че от всичко това, което е в нас и около нас, трябва да изискваме да направим съвършеното, да постигнем красотата, да отмерим онази филигранност, която ще даде основания на хората, застанали срещу нас, наистина да ни разпознаят като априловци. И наистина да ни пожелаят като по-различният, по-екстравагантният, по-необичайният, но приятелят за винаги. Това е най-общо сюжета. Няма да издавам призовите. Какви бяха вашите очаквания за тази годишното изпращане и осъществиха ли се те? Тази годишното изпращане ще носи името Ураборос, уроци по безкрай. Преминахме през много различни варианти за сюжет, за да стигнем до тази идея и да подарим на зрелостниците и на всички, които ще бъдат в публиката, едно същество митологично, което винаги ще им напомня, че трябва сами да движат пътя, да се движат по своя път на усъвършенстване, че вечно ще се завръщат към това, което е аргумент на силата им, което е основание на въображението им. Няма как, когато иде реч за училище, когато става дума за гимназия, когато Априловска гимназия е твоя свод, да не искаме да продължаваме да бъдем хората, които имат способността да се учат от всяко нещо. Така че моето голямо очакване бе да бъда човекът, който въвлича в учене и да бъда учителят, който започва да се учи от хората, с които работи. Изключително ми е приятно да се срещна с будни, критични, понякога и съветващи ме човеци. Изключително приятно ми е също когато се разминавам по коридорите с 12-ти клас, те с нескрито любопитство да ме спират и да искат от мен да разкрия някаква от тайните на спектакъла. Всичко това говори за едно. Има живот в взаимоотношенията между учител, ученици, между випуските в това училище. Самия факт, че вие проявявате любопитство към изпращането, свидетелства за желанието ни да бъдем в непрекъснатата връзка на споделянето. Безкрайно е наистина това, което омагьосва общуващите си хора. Така че искрено се надявам да донесем радост, да бъдем изненада за 12-класниците. И признавам ви, скритата ми цел е да направя така, че 11-ти клас да се дадат сметка, че могат да излезат от собствената си класна стая и да общуват с хора от съседните класове. Нищо опасно няма, напротив, струва се. Благодарим ви за отделеното време и се радваме, че ни разказахте малко повече за изпращането на Випуск 2026. И аз благодаря и като финал и поанта на разговора ни, финала на нашето изпращане. Да запомниш, че добротата никога не е била и няма да бъде на мода, но заради нея светът все още крачи умело, дръзко, усмихнато и през сълзи. Заради теб. Ти, който помниш. Иде време и за краят на епизод 3. Искаме да отправим специални благодарности на тези, които участваха в изпращането и на тези, които винаги бяха готови за интервюта и снимки.
Скоро може да очаквате нещо по-интересно, а именно приключението ни по време на хуманитарния лагер в Соколовския манастир. И не на последно място, искаме да пожелаем успех на всички седмокласници и десетокласници, които ще се явят на национално външно оценяване. До следващия път! Давай от начало. Дай пак. Добре, кажи, според теб срещнахте ли трудности по време на подготовките? Не срещаме трудности, по-скоро всичко е изпълнено с готина енергия, готини емоции, най-вече от... Е да бъде едно запомнящо събитие и... Какво и? Чакай да помисля какво и. Всичко е... Пак. Дай пак. Добре, аз ще Да прави кран на снимка. Ами то не тук, извинявай, Маски. Искам да седнем в хората тук. Всичко ли се вижда? Тройката? Да, добра е. Вижда се. Колега да пише, защото хода почва да преци камерата с Ето тук, на Монито стачи. Така трябва ли нещо дълго? Нещо друго. Започваме ли? Да, кога си Учите там. Речите ми на четенето. С разбиране. 3, 2, 1, снимам. Здравейте и добре дошли в новия епизод. Малко Тежко ми е горе. Нико прав. Картуната е let's go. Макар и месец по-късно, все още се усеща енергията от това събитие. Тя се усещаше още... О май гад! То с косачката какво се сега да ме да пуска такова. Чек, до тук го спра. Сети ли си кой се обажда? Съжалявам, ако ти досаждам. Не мога да пея. Съжалявам, ако ти досаждам. И му нужда просто да ти кажа. Не те харесвам. Добре. Аз ще си ножа. Махни камерата, спира. Махни са! Закривай, човек! Значи, закривам. Стоп! Столчетата, защото единят. Айде да не вземете на цялата таскова такива стола. Махни се, започвам! Директорския ми стол е щупен. Съжалявам, много обичам. Ти сама каза, че искаш. Виж, вярно, няма да късам. Ще я закрия. Не! Почва! Съсредоточи се, Кристиана Колева. Съсредоточи се! Вече лентата не свършва. То стоя стар фотоапарат. Да, казах го. Перфектно. Виждам картиницата под маска, не виждам. Тук, докато Монито майстори,
Криса Да, рисува... Коронавирус. Връщаме се 2020. Точно така. Нали, декой епицентър. Тя да се боря. Чакай. Близо, така е да планове. На Дженга. Рисува едно сърце. Дръж се. Да, хора, смисъл, ако се чудите, като нямаме стъпчи... Смисъл, това е behind the scenes. Гледай сега какво сте. Каква че е идеята за дизайна на таблото в днешния епизод? В принцип, Или... няма. Така ли? Може да го направим на За какво ни е този вирус, смисъл? Ще се върнем в 2020 в следващия епизод. Така ли? Да. Това е някакво намекване за следващия епизод ли? Ще току-що влизам се. Добре. А в днешния епизод нещо ще подскажеш ли за какво ще говорим? За любов. Виж се какво правиш? Правя примитивен вид на слово. Добре. Визията. Другата визия. Добре, айде хора. Айде, чао. Чао от мене, чао от Криса и чао от Моника.